Ей, момичета, тук ли сте? Даяна, имаме нужда от теб. Тренер Аби, разбрахме кой е издал адреса ни. Жабите ни казаха, че това е Яна. Представете ли си, Яна е дала адреса ни. Тренер Аби, какво разбрахте вие? Има ли нещо ново? Момичета, да сменим темата за сега. Даяна, някой ти е подготвил изненада в залата. Но за това трябва да ти завържа очите. Какво? Изненада? От кого? Дано там няма луди фенове. Даяна, ще ти завържа очите, ще отидем в залата и сама ще видиш всичко. Тренер Аби, може би ще ми кажете? Даяна, помолиха ме да си мълча. Изненада от някой в училището? Странно. Надявам се да не е измама. Сега ще видиш всичко. Тренер Аби, каква е тази интрига? Хора, благодаря ви, че се събрахте тук днес. Искам да станете свидетели на много важно събитие в моя живот. Свидетели на какво? Ще можеш да караш ролери пред нас? Лоран, имаш твърде остър език, не бъди груба. Разбрали? Мисля, че знам какво ще се случи. Смайли, не ми харесва тази идея. Мисля, че Смайли ще подари на някои ролери. Надявам се да съм аз. Защо трябва да са за тебе? Може би днес ще има някакво състезание или... Важно събитие. Баскетболист с ролери. Зъб, ще разберем всичко. Малко търпение. Смайли, готов ли си? Да, тренер Аби, готов съм. Добре. Тренер Аби, какво сте подготвили за мен? Не мога да разбера. Искате да ни дадете нови помпони ли? Даяна, ще ти бъде даден подарък от друг човек. Но не са помпони. Тренер Аби, момичетата и аз трябваше да се справим с Яна. Като преброя до три, ще ти отворим очите. Но само не припадай. Да се разправят с мен? За какво? Пък някой не е угодил на Бъни. Едно... Две, три. Е, момичета, тук ли сте? Даяна, имаме нужда от теб. Тренер Аби, разбрахме кой е издал адреса ни. Жабите ни казаха, че това е Яна. Представете ли си, Яна е дала адреса ни. Тренер Аби, какво разбрахте вие? Има ли нещо ново? Момичета, да сменим темата за сега. Даяна, някой ти е подготвил изненада в залата. Но за това трябва да ти завържа очите. Какво? Изненада? От кого? Дано там няма луди фенове. Даяна, ще ти завържа очите, ще отидем в залата и сама ще видиш всичко. Тренер Аби, може би ще ми кажете? Даяна, помолиха ме да си мълча. Изненада от някой в училището? Странно. Надявам се да не е измама. Сега ще видиш всичко. Тренер Аби, каква е тази интрига? Хора, благодаря ви, че се събрахте тук днес. Искам да станете свидетели на много важно събитие в моя живот. Свидетели на какво? Ще можеш да караш ролери пред нас? Лоран, имаш твърде остър език, не бъди груба. Разбрали? Мисля, че знам какво ще се случи. Смайли, не ми харесва тази идея. Мисля, че Смайли ще подари на някои ролери. Надявам се да съм аз. Защо трябва да са за тебе? Може би днес ще има някакво състезание или... Важно събитие. Баскетболист с ролери. Зъб, ще разберем всичко. Малко търпение. Смайли, готов ли си? Да, тренер Аби, готов съм. Добре. Тренер Аби, какво сте подготвили за мен? Не мога да разбера. Искате да ни дадете нови помпони ли? Даяна, ще ти бъде даден подарък от друг човек. Но не са помпони. Тренер Аби, момичетата и аз трябваше да се справим с Яна. Като преброя до три, ще ти отворим очите. Но само не припадай. Да се разправят с мен? За какво? Пък някой не е угодил на Бъни. Едно... Две, три.